купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте, уважаеми зрители, скъпи дами и господа. Аз съм Владислав Апостолов и веднага бързам да кажа здравейте на господин Тодор Ангелов. Здравейте, господин Ангелов. Тодор Ангелов, водач на листата от Коалиция Русофили за България в 25-ти многомандатен избирателен район София с бюлетина номер 25. Господин Ангелов, веднага, тази кампания, как ви се струва, има ли някакви послания, които някакси може би не се чуват в мейнстрима, но вие бихте искали да чуете, да изразите, да изкажете и след това вече ще минем към големите теми и на национално и на международно ниво, които може би или се представят така превратно и манипулативно, или изобщо не се представят. Посланията са ясни. Тя кампанията вече от толкова много избори на хората им омръзна и от политическо говорене, от избори, от какво ли не. Посланието моето е едно и също от няколко години насам и това е, че трябва да се вое борба на цивилизацията срещу антицивилизацията. И това са корени цялата ми философия, всичките ми послания и всичките ми възгледи върху живота. Така че аз пак ще го повторя. Просто искам ние да вземем цивилизационен път и да се борим срещу всичко антицивилизационно, което е в България и идва отвън. Как виждате разпределението на силите към момента? Цивилизация срещу антицивилизация и срещу антицивилизация. Коя структура, ако така може да го кажем, кое явление с по-добри позиции и може би пък се променят нещата? За мен е цивилизацията, това са страните от БРИКС заедно с Русия, антицивилизацията е целия Запад заедно с Съединените щати. И тук няма никакво разделение на идеологически принципи. Тук говорим за разделение по хуманни принципи. Те, например, застъпиха трансхуманизма, те застъпват смяна на пола, те застъпват глобализъм, което е, нали, един вид отричане народ, родина, държави. Видяхте Олимпиадата във Франция, това си беше откровен станизъм. Тоест, абсолютно всички неща, които са антихуманни, против хората, против това всичко, което ние познаваме като едно съвременно мироустройство, то идва от Съединените щати, от Запада и от тяхната коалиция. Така че за мен те са категорично антицивилизация и те не могат да съществуват сегашния си вид. Забелязвате ли този, може би, мек, умерен подход на българските така наречени прогресивни евроатлантически сили, които по принцип са ангажирани с каузата на тази модерна редакция на западната цивилизация, или, както вие казвате в момента, антицивилизация. Забелязвате ли, че те избягват да говорят или ако говорят по някакъв начин, така маскират реалните измерения на действително този екстремизъм, който виждаме и през експериментите с пола, и през тази буквално расова истерия и фанатизъм, особено в щатите, която се случва. Тук се говори за икономика, за инфлация, за Шенген, за партньорите ни, но първо и не им задават такива въпроси. Аз поне така забелязвам. Тези, които най-много се гордеят, че са евроатлантици, това е цивилизационния избор на България, но избягват да говорят това. Някакси може би не могат да го защитят, защото, дали може би защото знаят, че сигурно едно 80-90% от населението на България, меко казано, не приема това, което действително се случва, да го наречем, ето, примерно в Калифорния, законите на Гави Нюсъм и други такива неща. Значи, тук няма прогресивни евроатлантически сили. Това нито са прогресивни, нито са сили. Първо. Второ, те са едни елементарни хора, които говорят това, за което им се плати и там, където е властта. Ако утре, хипотетично, китайците завземат България, те ще станат видни китайсти. Аз винаги съм казал, че ако утре пък руснаците превземат България, те ще станат най-големите русофили. Дори аз ще бъда враг на народа, може би. Така че това са просто едни жалки хора, жалки партии, които волят от 35 години една политика против България и в момента говорят пълни глупости, защото те не могат дори икономическите си тези да... Дори то е ясно, че те няма да говорят за тези неща, защото там са тотално пробити, но дори тяхните икономически тези тотално издишат от всякъде. Те говорят за Шенген, а когато изхвърлиха българския транспортен сектор от Европа, стояха, мълчаха и гледаха, нали? Което ни отне около 5% от брутния вътрешен продукт.
Достатъчно е да говорите с който и да е шеф на транспортна фирма и ще ви каже законите, които ги приеха в транспорта и това, което въведоха като правила, как на практика унищожи този бранш. Те после говорят за икономически показатели, но те не ви казват, че като въведем еврото, ние де-факто поемаме дълга на Европа. Защото ти няма как да имаш една банка, една валута, а дълга да е различен. То нито логически е така, нито пък е заложено така в програмата на Европейската централна банка, изобщо в програмите за федерализация на Европа. Това е също както да речем, Ямбол има 100 лева дълг, Сливен има 200 лева дълг. И всички ние се живеем с илюзията, че едното е дълг на Ямбол, другото на Сливен. Нищо подобно. Българският дълг е общо 300 лева, т.е. съвкупност от тия два субекта. Същата история е с еврото. Ние поемаме този дълг. А в момента Европа има над 100% дълг към БВП и продължава да се деиндустриализира. Благодарение на тяхния партньор Байден, който вкара закона за инфлация и който реално войната му беше нужна, за да измести Русия от газовия пазар на Европа и да пребере европейското производство. И то успя да го постигне. Така че за мене Байден е прав чисто егоистично. Аз ако съм държавник и ако работя с хора, които са ми васали, аз бих го направил също. Аз бих им взел всичко. Защото като си тъп е за дълго. Да. Действително ще отворим и темата за Украйна, една от най-интересните теми. Я знам, вие сте известен, освен всичко останало, и с своите анализи и коментари по темата, така че сигурен съм, че за нашите зрители ще бъде интересно. Но това, което разбираме, че вие съзирате един чист, свиреп, суров опортюнизъм, клиентелизъм в нашите политически и евроатлантически сили, а няма някакво ядро от фанатици, които сляпо вярват. Ето, вие сам споменахте за тази мокра мечта сред някои среди и говорещи глави и други части на телата, редовно ги чувам, за Европейска федерация, Съединени Европейски щати. Има ли наистина такава реална цел или след възхода на популистски, така наречени популистски партии, на евроскептични из цяла Европа, последно изборите в Азия, в Австрия го показаха, тази мокра мечта се разпада за Европейска федерация, което естествено звучи абсурдно, защото каква е тази Европейска федерация на 20, каква е тази гигантска свръхдържава с над 20 езика, с толкова различни Португалия, Финландия. Разпада ли се тази идея или ще има последен напън? Тази идея първо никога не е могла да достигне до едно естествено развитие, защото ако погледнем в дълбочина, нито една държава, нито една федерация не може да се гради на антицивилизационни принципи. Тя трябва да се гради на цивилизационни принципи, на геополитически принципи и да осигурява мир и просперитет на гражданите. Ако искате, вземете и Римската империя, нали, давате като еталон за една от най-добрите империи, като социално-економическо развитие, която в античността е била еталон и пример. Ами, там е нямало нито един антицивилизационен подход, например в Римската империя. Дори има една статистика за правата на робите в Римската империя и за правата на... Защото в момента работещите са съвременните роби. Те са аналог, тези, които работят. Говоря западния модел, както си, както ходят на работа хората. Нали, това е аналога на роба, най-простичко казано. Но тя не се гради на цивилизационни принципи. Тя как да стане като... Първо, няма демографска политика. Има политика за прием на неоварвари. Тоест, дай да приемаме едни тълпи от хора, които не желаят да се интегрират, а напротив, ние ще караме местното население на сила да ги приема и да се нагажда спрямо тяхните обичаи. Нали? Което за мен е една асимилация на местното население. После дълговата криза, в която е Европа. Ти не можеш да поощряваш държавите да правят дълг, а държавите, които са дисциплинирани и на които населението им живее в лишение, само и само да нямат високо ниво на дълг, нали? Дай да ги интегрираме в едно цяло и тогава едните ще плащат на другите дълга. Само тия два показателя да вземем. Без вече да навлизам в подробности, дайте да вземем земеделската политика, защото преди 3-4 години, когато говорих, че това е безумие, нали? Един вид скакалците да издадат кравите или да минаваме на някакви безумни протеини. Протеин от щурци.
Не, то това, да. Те си имат цяло описание. Това се нарича протеинобазирана економика, да. Протеинобазирано земеделие. Това е същата шизофрения, както и климата, както и зелената сделка, както и парниковите газови и всичко останало. Което е шизофрения. Абсолютна, класическа, в най-чист вид. Което има за цел две неща. Дестабилизира една държава, тя да обедне, да остане без производствена база и да, в края на краища се превърне в един пазарен придатък. Тоест, от всички тези политики, които влизат в Европа, ако ние просто така се вгледаме глобално, нали, на макро ниво, и всички тия политики, и тази политика имиграционна или неоварварска, и политиката за вредните газови, и за земеделие, и какво ли не, се очертава една картинка, че това население трябва да бъде асимилирано, смесено, лишено от имунна система, че производствената база трябва да бъде унищожена, всичко трябва да бъде унищожено, Европа трябва да бъде, да спре да бъде конкурент. Да спре да бъде конкурент на великите свръхсили, като всички останали, и тя да стане един пазар за англосаксонските нации, най-вече за Съединените щати. Тоест, Съединените щати, за да могат да си запазят хегемонията, да имат допълнително един пазар от 400 до 600 милиона души. Пазар, който наистина ще им дава ресурс, те да си останат хегемон. Защото в момента те не могат да бъдат хегемон с тази политика, която правят, и защото Съединените щати отдавна скъсаха връзката между финансов и производствен сектор. Някъде след 90-те години те скъсаха тази връзка. И сега в момента искат да реиндустриализират, да върнат пак производствения сектор, само че те вече нямат пазар. И на тях им е нужна една подчинена Европа, която да бъде техен пазар. Така че всички тия безумия, които ги слушам тук, това са просто приказки на хора, на които или им е платено така да говорят, или последните 30 години са спали много дълбок зимен сън, нали, защото те просто не виждат голямата картинка, че отдавна няма федерализация, отдавна няма обединена Европа, отдавна това цялото нещо се стреми да стане една хомогенна маса от хора, които живеят нещо като, даже не е третия свят, а четвъртия свят, и целият континент просто става, как да кажа, една територия пълна с услуги. И да се потребява, да се потребява и да се потребява и по-малко да се мисли. Но какви биха могли да бъдат конкретните политически инструменти, които могат така с които може да напредне вашата кауза, вашите послания, защото това, което казвате, изисква, както се казва, драстична политическа интервенция. Тоест, позволява ли нашата парламентарна система по начина, по който е структурирана сега, изобщо да реагира пък нашата имунна система? Това, което аз казвам, е много просто. Това е както когато в човешкия организъм има рак или гангрена. Това са сериозни промени, но това трябва да се изреже, защото то ще уби. Ние нямаме място в тази антицивилизация. В това съм категоричен. И на мен много ми се иска българското общество да разбере, че оставя ми цялата идеология, политика. Аз никога не съм говорил, никога няма да говоря за леви политики, за десни политики, нали, за русофилия, русофобия. Става въпрос, че абсолютно цялата ни цивилизационна същност, целият фундамент на обществото като такова е заплашен. И това, което аз казвам, може да се случи, когато ние се откъснем от този път на развитие, т.е. ние се откъснем от Европа, и ги оставим, като искат да бъдат пазар, един хомогенен пазар, населен с неизвестно какво и какви, черни, жълти, бед, няма значение. Говорещи неизвестен къв език, изповядващи, не ме интересува какво изповядващи, но ако те искат да бъдат една такава аморфна, васална маса, добре, живи и здрави, тогава ние да им продаваме и ние да ги ползваме за пазар. Тоест, ние трябва да се откъснем от тази Европа, да си тръгнем по наш български път на развитие, да ги използваме и тях като тор за България. Най-простичко казано. Но ние трябва да скъсаме пъпната връв, което означава, че ние трябва да се махнем от Европа, ние трябва да се махнем от НАТО. Ние трябва да откачим лева от еврото. Това не значи да пада валутния борд. Нищо подобно.
А това означава лева да бъде обезпечен с реални активи. Реален актив това е злато. Реален актив може да бъде и злато, и сребро, ако щете, и земя, и вода, и какво ли не. Но реален актив. Но не да бъде обезпечен с евро. Защото много малко хора знаят, че в момента, за да емитираме един лев, ние сме длъжни да купим акции и ценни книжа на Европа. Или да купим едно евро. Тоест и по двата начина ние ги финансираме. Някой казват, каква не е вноската в Европа. Ами вноската в Европа е така, че те никога не могат да ни дадат това, което ние им даваме. Те не източват чрез валутния борд. Най-простичко казано. За всеки един лев те взимат своя данък. Отделно от това, което плащаме. Но конкретно ние просто трябва да се махнем от тях, да скъсаме с тях, да ги ползваме за пазар и нищо друго. Само и единствено пазар. От там нататък пътя ни е към БРИКС, пътя ни е военен съюз с Русия, военен съюз с Китай. Това са нации, които не могат да бъдат счупени по военен начин, доказаха го, говоря чисто прагматично. И да се тръгнем по нашия български път. И това е. В противен случай ние влизаме все повече и повече в антицивилизацията. В противен случай ние сме длъжни да вкараме тяхните правила. Ние сме длъжни утре от 5 годишна възраст да учим децата си как да се сменят пола. Те искат от детските градини. Еми, смяната на пола, това е нарушаване на мъжката. То не е възможно. Не, възможно е с химикали. Да, с но химия. То пак не е смяна на пола. То това е придобиване на някакви белези чрез химикали и чрез хирургия, но самия пол е кодиран в самите молекули и клетки. Тоест, каквито и операции да си направи един мъж, който иска да се постави жена, няма да бъде. По-страшното е нещо друго. Да. За мен дори няма значение дали някой ще смени пола, дали ще има мъжки, женски полови органи, майната му. По-страшното е друго. По-страшното е, че ние бъркаме в генома, ние бъркаме в програмата. Да. Ако щете, наречете го Божията програма, в програмата, която е заложена, ние объркваме мъжкото и женското начало. Ние объркваме психиката на хората. И от тук вече на тях им рухва цялата ценност на система. И този човек, който си е сменил пола, или не го е сменил, или е направил опит, или той не знае вече какъв е, защо е това нещо наречено то. Нали? В един момент за него думи като род, родина, Бог, рай, ад, приятели, врагове, те не съществуват. Това се слива пред очите му. Тоест, ти по този начин чупиш фундамента на едно общество. Ти унищожаваш това общество. Просто го унищожаваш. Тук нататък не ти трябват нито войни, нито COVID, нищо не ти трябва. Това общество става безволево. Това общество остава без алфа-мъжкари. Това общество остава без жената като майка, като, нали, като символ на женската енергия, на майчини инстинкт, и край ти вече имаш една аморфна маса. И това нещо, ако останем там, искат да влезе, и то от 5 годишна възраст. Да не говорим за неоварварите. Защото аз винаги съм казал, ако утре в Брюксел решат да заселят 3 милиона афганистанци в България, кой ще ги спре? Ето, дори в момента, утре се събира в Брюксел и гласуват всички афганистанци и африканци от цяла Европа да ги заселят в Пловдив. Гласуват го. И кой ще ги спре? Тия нашите продажници ще ги спрат. Не, няма да ги спрат. Или в момента няма механизъм. Хората ни осъзнават, че ние нямаме механизъм това нещо да го спрем. Но ето на микрониво не проработили именно имунната система на нашето общество. Разбира се, скалата е много по-малка при този опит, много потаян и подривен, да се отворят два центъра за бежанци в кавички и веднага обществото реагира много бурно. Имаше и протестиращи, имаше семейства с деца, да, окей, и бяха натирани тези хора. Тоест има функционираща имунна система. Нали, аз това казвам, да, и това е радостното, че все още ние не сме зомбирани, не сме тъпи, не сме от понеделник до петък на паша и да гледаме телевизора, както американското общество. И това е хубаво, че ние имаме имунни сили. И за това аз си мисля, че просто обществото, прагматичният път за мен е в момента ние да влезем в парламента. Мен не ме интересуват доходи, разходи, води, ток. Тук проблема е по-сериозен. Аз казвам, тук ние имаме една гангрена, имаме един рак, който трябва да се изкорени. Като влезем в парламента, аз искам да говоря от тази трибуна, аз искам целият български народ да ме чуи.
но да ме чуй с факти и с цифри. Не просто да ме чуй, защото съм от някаква си политическа партия и съм застанал отпред и си говоря, защото видиш ли, ми се говори. Първата стъпка е да влезем, да минем 4%. Втората стъпка е цялото общество да чуи и да разбере. И третата стъпка е то вече да гласува за нас и за такива като нас, които се борят против тази антицивилизация. Пак натъртвам. Няма лява политика, няма дясна политика. В момента има антицивилизация. И тогава вече, на следващия парламент, когато се направи едно мнозинство стабилно, имаме достатъчно инструменти. Ние можем да гласуваме и в закона за банковото дело да сменим тия неща. Ние можем да гласуваме, вече има прецедент, и излизане от Европа. Ние можем да спрем договора и с НАТО, и така нататък, и така нататък. Дори не е нужно да се променя конституцията. Ако искаме наистина глобални реформи, тогава не трябва конституционно мнозинство, за да я променим. Но всичко това можем да го направим. Но е важно едно нещо. Важно е българския народ да разбере колко е дълбока заразата и че тук не си говорим просто русофили срещу русофоби. Тук си говорим, че фундамента ни като държава е застрашен. Тук си говорим, че когато влязат тези неща, тези ЛГБТ политики, тези демографски политики, първо да речем, окей, ще пострадат русофилите, но после идва рети на русофобите, после идва рети на евроатлантиците. Те това не съзнават, че всички тези, които работят за така наречената Европа, те режат не просто колона, на който сидят, те унищожават тяхните деца и внуци. Те това не разбират. Че те унищожават бъдещето, те са толкова заслепени, защото в момента са получили някаква власт и пари, че не могат да погледнат 2, 3, 4 поколения напред. Какво след кое следва? Защото в момента, може би, аз ще ви дам прост пример. В момента, ако вие, нали, за да се подготвите за вашите предания, четете интернет, четете мъжки, женски форуми, със сигурност на всяка и четете, ма то вече няма мъже, те не се държат, нали, много е трудно да намерим мъже и така нататък. Сега в момента, а след едно поколение, а след две поколения, ако това нещо продължава, а тогава дали ще има и жени? Но и като оставим това цялото нещо на страна, а дали ще има и държава? Дали ще има и семейства? И пак повтарям, кой е ефективният механизъм да се противодейства на 1 милион африканеца и афганистанеца да бъдат заселени в България в момента? Нямаме такъв механизъм. Ние дори и да искаме да кажем майната ви, ще ги спрем на граница и ще ги застреляме. Ние армия нямаме. Ние дори не мога ги застреляме и на границата. Дори да тръгнем и по този начин. И на мен много ми се иска хората просто да осмислят тези неща и да ги чуят. И ми се иска да погледнат дълбочина и да спрат да мислят за това как, видиш ли, ще му се дигне пенсията с 50 лева. На никой не му пука с колко лева ще се дигне пенсията. На никой не му пука въобще дали че утре ще станеш с 100 лева по-беден или по-богат. Но на всеки им пука какво ще се случи с деца, внуци, правнуци и те въобще как ще живеят? Къде ще живеят? И че днеска детето ти е бяло, утре ще бъде леко черно, в други ден чисто черно или изобщо ще живее ли, ще има ли родина или те като вземат превес, те могат решат да затворят българите в гита. Всичко може, но то няма да има българи. То пак казвам, то става една аморфна хомогенна маса. Това са сериозните въпроси. Така че мен изобщо не ме интересуват тия дребнотемия от сорта кой ще да асфалтира някакъв си път. Ма този път, ако искат да го взривят целия. А достатъчно сериозна ли ви се струва сегашната ни политическа система, за да се адресират тези сериозни въпроси? Да, вие между другото очертахте, което беше важно, от ваша гледна точка, какви са стъпките, които изглеждат постепенни, но в какъв времеви хоризонт? Тоест, явно вие допускате и вярвате, че тази парламентарна система, през убеждаване на максимално много хора, може да е достатъчна за нас да осъществим подобно, все пак, драстично нещо. Аз казвам, кой е най-бързия, най-безкръвния, най-ефективния
начин, нали, автоматично асимилирайки, мислейки и сравнявайки, както се казва, цена-качество, разходи-ползи. Да. Това е начина. Естествено, има други начини. Има и революция, има и преврат. Що не е? С това може да се случи. Да. И както е тръгнало, нищо чудно да се случи. Или утре на някой, ако му дойде малумната идея, да каже, че България ще воюва срещу Русия. Всички знаем, че няма да воюваме срещу Русия. И всички знаем, че автомат ще ги насочим срещу този, който ни го е казал това. Те затова и не го казват. Те много добре знаят. Има си много начини. Революция, преврат, гражданско неподчинение. Но най-ефективният и безкръвен начин е този, който го очертах. И е възможен. И аз съм против всякакви начини, които са чрез сила. Поради простата причина, че аз много добре знам какво е сила. И аз съм бил вече 3 пъти на война. И знам какво значи война. И знам какви белези оставя в един народ. Много хора си говорят, нека да трябва кръв да се лее. Малко така, като на видеоигра. Има такава една менталност се шири. Те го възприемат като компютърна игра. Да. И сега ще ви кажа един друг факт. Значи човек, който е бил на война, става пацифист. Той просто... Аз съм много голям пацифист. Аз до последно ще се боря да няма войни, преврати и какво ли още не, поради проста причина, че знам какво е. Изпитал съм го, видял съм, участвал съм. Това е нещо много ужасно. Толкова е ужасно, че даже не ми се коментира тази тема. Но идеята е, че това е най-безкръвният, най-бързият начин, с най-много полза за обществото да се случи. И това трябва да се случи. Аз вярвам, че нашето общество има имунна система и вярвам, че нашето общество, ние сме консервативно общество, ортодоксално общество. Ние можем да жертваме себе си в името на нашите деца и нашето бъдеще. Българското общество това го може. Така че аз съм сигурен, че ако бъде поставен въпроса така, сега бихме ли жертвали себе си по един или друг начин в името на това да нашите поколения да имат едно нормално бъдеще, една нормална държава, всеки един българин би се съгласил. Но това е големия, това за мен в момента е големия въпрос. Да се спре антицивилизацията. Това го заявявам съвсем категорично, аз и друг път съм казал. Значи, не е въпроса, че аз да речем симпатизирам на Русия. Аз има за какво да симпатизирам на Русия. Ние сме им дали езика, ние сме им дали религия, ние сме сродни народи. Нали, да не влизам в дълбочина по идеологическа гледна точка. Но в момента те са флагмана на цивилизацията. Ако утре Русия стане сатанинска държава, аз съм първия, който ще се обърне срещу тях. Нали, за мен това е вододела, цивилизация и антицивилизация. А иначе политиките, включително това, което искам в икономическата част, има си и десни, и леви политики. Аз съм ги казал, за мен една държава, стълба на една държава, това е средната класа. Това е семейство и средна класа. Трябва да се поощрява средната класа, трябва да се помага на малкия бизнес. Големия бизнес трябва да се прави едно единствено нещо, да не му се пречи. Щом той е бил достатъчно аналитичен и умен и пробивен да стане голям бизнес, няма нужда от държавна помощ. Той просто трябва да се остави да се развият, да не му се пречи. Също така, трябва да се помага на групите хора до 18 годишна възраст и на пенсионерите. Групата от 18 до пенсия, ако влизат графа малък среден бизнес, да, ако не, да не им се пречи. Държавата да не им пречи. Тоест, тук моите виждания, както само чувате, те не са нито леви, нито десни. Те са прагматични виждания. Те са прагматични. Кое работи, кое не. Но в момента дори за мен те са на заден план. И вие вярвате, че сегашната ни настоящата институционална архитектура може да позволи, просто вътре трябва да се извършат самите промени. Защото един от по-тъжните разкази за сегашна България е, че след един десетилетен период на антиселекция в икономическите, институционални елити, цялата мрежа от тези неправителствени организации, което също е един въпрос, който може да се адресира накратко, разбира се, на ключовите позиции, там където се взимат решения, са селектирани кадри, които са, или както вие казахте в началото на предаването, тежки опортюнисти,
или са некомпетентни, или комбинация от двете. Тоест, много... смяна на елита някаква трябва да се случи, може би. То не е или може с сегашния елит. То не е нужно, те работят за пари. Да. Те са обикновени... Като се смени стимула... Те са обикновени да. Продажници, те ще работят за който да. Им плаща. Антицивилизацията им плаща, ще работят за нея. Цивилизацията им плаща, те ще работят за нея. Разбирате ли? Няма смисъл да... Да. Това за мен не е проблем. Сегашната ни политическа система, сегашните ни ръководители, за мен те изобщо не са проблем. No. Те са, как да ви кажа, прекалено дребни и нищожни, за да ги мисля. No. Те ще работят на принципа на моркова и тоягата. Който им плати, ще работят. Като не работят, има други методи. Да. No. И всичко ще си влезе в релси много бързичко. Най-важното е хората и народа да осъзнаят това, което им казвам, че за малко да излязат от това дребно теми и да разберат, че няма САЩ, Европа, Русия, няма ляво, няма дясно, няма комунизъм, няма фашизъм. В момента идва едно глобално зло, което тотално унищожава държавата и тотално унищожава нашите поколения. Аз това искам да разберат. И в момента, в който хората го разберат това нещо, и гласуват масово, а не 20-30% и останалите да кажат, ах, това не ме засяга. Кое не го засяга? Че ще сменят на внука му пола, не го засяга ли? Само, че той не го е разбрал. Той не го знае. Той вместо да гласува, ходи да пие кафе и въобще не разбира какво готвят на детето му и на внука му. И въобще не разбира какво готвят в съседната му къща. Че утре могат да дойдат неоварвари. Също така не разбира, че след 5-10 години могат да го натоварят с още 1000 лева да ги плаща. Който е дълг на Гърция или на Италия или на който си изберете. Те всички са задължени. Това всичкото трябва някакси да го променят, да го разберат хората. Затова за мен основната цел е това нещо да им бъде обяснено. Аз и за това искам да вляза в Народното събрание. Да получа трибуна. Това ми е основната цел. Трибуна. И това нещо да се обясни, докато и последния българин не разбере, че всичко това, което им го насаждат, това нарочно се прави. Това е пълно безумие. Русофили, русофоби, ляво, дясно и така нататък. Това ги отклонява от основния въпрос, който трябва да се концентрират. Че българина ще си загуби потомството и ще си загуби държавата. Това е основния въпрос. Да. И мислите ли, че развоя сменяме сега към една от тези теми, които всъщност то не е смяна, защото нещата са свързани очевидно. Но мислите ли, че развоя от военните действия в Украина по някакъв начин ще изиграе ключова роля в смяната на позициите на това, което вие определяте като сблъсък между цивилизация и антицивилизация? Само да покажем преди да ви дам думата. Ето едно заглавие, колегите могат да покажат. Тук доста... хора са се ядосали. За пръв път от началото на войната, Гутереш, който е, разбира се, генералния секретар на ООН, ще се срещне с Путин. Става въпрос за, разбира се, голямата среща на БРИКС в Казан. И като цяло, има ли смяна на тона на говорещите глави, ако изобщо ви следите подобно нещо, и в България, и вътре България, относно развоя на военните действия и какво се случва там всъщност? Ма, аз не разбирам защо в България се обръща внимание на какво бил казал шефа на НАТО, какво бил казал Гутереш и някакви такива. Те са абсолютно безинтересни. Не, но това, че той отива на тази среща, може би е сигнал. Ами той отива, защото няма какво да направи. Защото да. Русия да тръгнем от там не може да загуби войната. Никога при никакви обстоятелства. Ето само още едно заглавие официално само да покажем. Между другото, във всички тези... Украина се топи. Населението е намаляло с 10 милиона души от началото на войната. Не с 10 милиона души. Да, това е което сега се признава от западните... Населението е намаляло много повече. Да. А признали ли са, че има 4 милиона инвалиди? Това са украински данни. Да. 4 милиона инвалиди. Кажете повече за ситуацията. Украина вече не съществува като държава. Няма такава държава. Това трябва на всички да е ясно. Това е една изгорена земя. Просто една държава с 4 милиона инвалиди, тя не може и с над 200 милиарда дълг, тя не може да съществува като държава. За нея най-доброто е да бъде анексирана от Русия, да бъде занулен дълга и след което да й бъде дадена автономия, примерно нова Украина или нещо.
да възникне чисто юридически. Това са фликфлации, юридически фликфлации. И да може това всичко тук, което Запада го е дал, да пие една студена вода и да приключи. А това какво правят ООН и разни други, мен не ме интересуват. Те са никой. Те не могат да разберат, че времето им свърши. В момента отиват да говорят с Русия само поради една проста причина, че когато и Русия, и Китай, и много други им казаха, че това е глупаво, в името на това Съединените щати си останат хегемон да разпават тази война, че Русия не може да бъде победена. Това всеки го знае, че не може да бъде победена. Дори в най-тежкия сценарий, ако тръгне Русия да губи, тя ще завлече целия свят с нея. В смисъл, това е, нали, теоретично е невъзможно да се случи. Но те отиват там от немай къде, защото тя войната отдавна е загубена. И не просто е загубена. В Запада идва криза, идва и рецесия, защото те изнесоха всички стругови в Китай. И сега в един момент установиха, че нямат стругови, нямат производство. Те като изолираха Русия, това беше най-голямото им малумие, те си изолираха доставчика. Е ти ако си един магазин, колко време ще издържиш с наличната стока без доставчик на суровини? Нали? Това е. Те отиват, защото са принудени да отидат. Защото загубиха и война, загубиха и геополитическата си ситуация, загубиха и позицията, която имат света. Те са никой. В момента Европа, щатите, НАТО, Европейски съюз, целият този лагер, в който за жалост сме и ни, те са господин никой. И започват да осъзнават, че те са едно голямо нищо. В сравнение с БРИКС, в сравнение с ресурсите, които са в БРИКС и в сравнение с демографския потенциал. И те са принудени да отидат там и да се пазарят. Както и в момента започнаха да говорят за мир. Защо? За да се отърват колко се може по-леко. Защото нали, Русия след като стигне до полска граница, това ще даде и геополитически тласък на цяла Европа. Това няма как да ни даде. И тогава ще лъсне, че всъщност какво е това НАТО, какво е тая Европа, какви са тия Съединени щати, като 50 държави не могат да се оправят с Русия. Нали? И смисъл всичко се обръща с главата надолу от геополитика. Тогава вече, защото ден на ден става на всеки от ясно по-ясно, че всъщност Русия е на страната на цивилизацията и всички антицивилизационни идиощини идват от другата страна. Дори самите украинци вече почват да го осъзнават. Дори в самата Украина се говори все повече за това. Дори самите украинци не искат да воюват. Дори вече има украинци, които са си антируски настроени, но мога да срещнете много често по украинските форуми, където те откровено си казват, че видиш ли, за тях няма значение дали ще работят за за някой, нали, украински капиталист или руски капиталист, или за украински олигарх, или за руски олигарх, за тях няма... Нали, това оговорят дори хора, които са против Русия. В смисъл до така степ, т.е. те вече осъзнават, че са използвани като една маша и че те в резултат на това, че бяха една маша, останаха без държава. Това е истината. А те затова и ходят да преговарят, за да могат по някакъв начин да кротнат Русия, по някакъв начин да спрат тая вълна, която ще тръгне към Европа. А вълна ще тръгне? Няма как да не тръгне. И всичко ще се промени. Има ли реалистична прогноза в близък или среден план за конкретните развития? Тоест, не се говори за капитулация, може би се говори за замразяване на конфликта? Или... Не. Това са пълни глупости. Да. Значи конфликта ще завърши така, както реши Русия. Това трябва да е ясно. Няма значение кой какво говори, фантазира, сънува, обявява. Това никой не го интересува. Този конфликт ще свърши тогава и по начин, както реши Русия. А има ли индикации и сигнали как биха искали те да свърши? Има индикации. Конфликта ще свърши дефинитивно 2025 година, ако продължава със същия темп, който в момента виждаме по фронтовите. А ако руснаците малко се разбързат, може да свърши и тази зима. Но при всички случаи, ако свърши тази зима, разделението ще бъде до реката. Те просто няма да могат да стигнат извън реката. На тях им трябва. Чисто от геополитическа гледна точка, руснаците като вземат цялото Черно море до Преднестровието, плюс южната част на Украина,
те правят геополитически безинтересна за Запада. Да. И това, което е останало от Украина при подобно развитие на сценарий, ще бъде оставено на произвола. Дори по-голямата част, да. Ще останат... Да, да, Западна Украина, но обаче, без море. Обаче една държава без водна връзка, да. И, нали, на такава геолокация вече тя геополитически не е толкова интересна. Другото, което е, тя... Те казват сега, нали, на тях им трябва мир, за да могат да я подготвят пак за война. Но те няма да могат. Защото без водна връзка, изолирана икономически от Русия, без ресурси, с 4 милиона инвалиди, с 90% разрушена енергетика, на тази държава трябва 10 години само да се самовъзстанови, така че тя няма как да може да се подготви втори път срещу Русия. Просто, разбирате ли, няма как да се случи това, чисто от държавническа гледна точка. Тоест да спре войната, да дадат някакви територии на Русия и евентуално започнат втора серия, да я подготвят, да може след 5 години пак да нападне Русия. Но ако стане разделението по линията Южна Украина и да се вземе цялото Черноморско крайбрежие, край, това нещо приключва. А и другото, което е до 10 години, ако продължава така в Европа, тук ще избухнат множество локални войни. Това е опасността. Това не е опасност, това е прогнозирано още от 2016, 2017, 2018. Аз съм говорил много пъти, че има и мини шариати, че има изблъсъци. Той ни спасяваме ти, когато вкарваш неоварвари и им даваш повече права, отколкото на местното население. Това местно население в един момент ще се събуди имунната система. Да. И тая имунна система се изразява в крайно десни, в десни партии, фашистски, комунистически. Каквото се ти, това е имунен отговор. И накрая ще се стигне, то вече се стига до въоръжена борба и до локални конфликти. То няма как да се случи по друг начин. С тази мисъл към финала, ако искате да се обърнете вече и към зрителите и така едно послание да изпратите към тях за гласуването. Аз много бих искал масово да гласуват зрителите, защото пак съм казал ти, дали ще пиеш кафе с някой, дали ще гласуваш, времето едно е също, отнема 5 минути. И искам всички да се замислят, че вече ние говорим за настъпване на антицивилизация срещу цивилизация. И това е моята цел. Моята цел е това нещо да бъде спряно. Няма политика и няма идеология тук. Просто аз не искам България след 100 години в прекия, в преносния смисъл да изчезне от картата. Това е. Господин Ангелов, благодаря ви. И аз ви благодаря. Благодаря и на вас, скъпи зрители, и останете с нашата програма. Купуването и продаването на гласове е престъпление.